Здравейте, колеги! Това е още един пример за проект, който е в сферата на опазване на околната среда. Всъщност, въглищната пепел е един страничен продукт от изгаряне на въглища в централите. В проекта са изследвани пепели от няколко български ТЕЦ-ове и пепелта всъщност може да се изрази като минерална смес в системата силициев оксид, алуминиев оксид, метални оксиди, където металните оксиди всъщност могат да бъдат алкални, алкалоземни или пък оксиди на преходни метали. Важно е да се отбележи, че освен това в пепелта се съдържа голямо разнообразие от микрокомпоненти, които микрокомпоненти се пренасят и в продуктите, които могат да се синтезират от пепелта, и това е важно за техните свойства по-нататък. На този слайд са представени проблемите, които възникват при депониране на пепелта. Това именно е подкисляване на почвата, инфилтрация в почвата на тежки метали или на други токсични компоненти. Като в практиката съществуват много и различни подходи за разрешаване на тези проблеми, като тук са споменати няколко, примерно намаляване на обема на остатъците от пепелта чрез тяхното синтериране или витрификация, или пък прилагане в силикатна, керамична промишленост, добавки в цемент и в други строителни материали. Но тъй като тук е представен състава на въглищната пепел и се вижда, че основни компоненти са силициевия диоксид и алуминиевия диоксид. Виждате и в трите изследвани пепели силициевия диоксид е близо 50%, тегловни алуминиеви се колебае между 23% и 25%. Някак си естествено възниква идеята за синтез на зеолити, които са кристални, те представляват кристални алумосиликати с пореста структура, и на слайда също виждате рентгенограма на пепелта на изследваната пепел, на една от изследваните пепели. Виждате, че няколко кристални фази се наблюдават в пепелите, като кварц, брушит, магнетит, а също и аморфно хало. Всъщност аморфните вещества са аморфен силициев диоксид или алумосиликати. И така, казахме, че зеолитизацията е един от начините на използване на пепелта, който носи може би най-висока добавена стойност. Като зеолитизацията се извършва чрез стапене в алкална среда, и това стапене улеснява образуването на разтворим алуминат и силикат, което води до улесняване образуването на зеолита и неговото пълно оползотворяване. Обикновено зеолитите се синтезират чрез стапене при висока температура в алкална среда и след това хидротермално активиране. Така също и ние синтезирахме зеолитите, но освен това използвахме няколко подхода с оглед синтеза да стане по-екологичен.
Ние проведохме опити за извършване на синтез при стайна температура, а също така и намаляване на количеството използване на натриева основа. В тези случаи времето на синтез се удължава многократно, до няколко месеца дори, над 30-40 дни. И всъщност прави процеса не е толкова икономически изгоден. Ето защо търсихме начин за ускоряването на процеса и всъщност това се извърши чрез добавяне на зародиши към синтезната смес. И аз ще ви покажа тук, ще прескоча, ето е табличката. Чрез използване на зародиши, както виждате тук долу различни концентрации към синтезната смес. Зародишите представляват предварително синтезиран зеолит Хиггс в случая, защото ние се стремиме да синтезираме този зеолит от групата на фужазитите. И тогава с увеличаване концентрацията на зародишите в синтезната смес се намалява времето на синтез. Виждате тук и нашите опити за намаляване количеството на натриева основа в синтезната смес. На слайда освен това е представено едно от приложенията на зеолитите за абсорбция на въглероден диоксид, тъй като топлинните електроцентрали са един от големите източници на въглероден диоксид. Би било възможно зеолитите да се използват за абсорбция на въглероден диоксид и така да се получи една, или поне да се стремим към един затворен цикъл, без отпадъчен цикъл на производство на електроенергия в топлинните електроцентрали. Тук са показани характеризирането, рентгеновите спектри, долу е представен спектъра, рентгенограмата на зеолит Хиггс синтезиран от чисти химикали, а тук е зеолит Хиггс синтезиран от въглишна пепел. И виждате, че въпреки, че кристалността е по-ниска, се получава зеолит Хиггс. А тук е представен инфрачервения спектър на зеолит Хиггс, синтезиран от въглишна пепел, така че където са на лице всички ивици, характерни за зеолитната структура. Ето тук зеолитите и този от чист химикал и този синтезиран от въглишния пепел са характеризирани с термогравиметричен анализ. Разбира се, отделената вода, т.е. намаляването на теглото на зеолита синтезиран от въглишния пепел е по-малко, отколкото това на зеолита синтезиран от чисти химикали. Като това е още едно, в смисъл показва по-ниската кристалност на зеолита, синтезиран от въглишна пепел. И тук са резултатите от абсорбцията на въглероден диоксид, които са получени върху зеолита, синтезиран от чисти химикали от въглишна пепел, като изчисление сорбционен капацитет е някъде около 60 милиграма на грам зеолит за зеолита, който е синтезиран от въглишна пепел, което представлява индустриален интерес за наистина за неговото приложение за тази цел за абсорбцията на въглероден диоксид. А тук са представени ТПД кривите за
термичната абсорбция на въглероден диоксид термична, докато предните, където беше характеризирано с термогравиметричен анализ, опитите са извършени при стайна температура, тук са кривите на абсорбция на въглероден диоксид при различни температури и абсорбцията се извършва при различни температури и на кривите са показани десорбционните криви след тази абсорбция при различни температури. Искам да обърна внимание тук при това е за тези криви са за зеолита синтезиран от въглищна пепела, това е за зеолита синтезиран от чисти химикали. Виждате, че дори количеството въглероден диоксид тук е по-голямо при този образец и особено абсорбцията, при която се провежда при 250 градуса, след това последвано десорбция от 250 до 350 за този зеолит при първия рън, при първия е по-ниска, докато следващия цикъл абсорбцията се повишава, което дори ни изненада. Т.е. в хода на циклите, така да се каже, сорбционният капацитет по отношение на въглероден диоксид се увеличава. Сега виждате, че тук сорбционният капацитет е по-малък на зеолита, синтезиран от чисти химикали. Ние сме първо в процес на подаване на заявка за патент за тези резултати и все още, така да се каже, умуваме върху причината. Затова една вероятна причина е наличието на тези микропримеси и най-вече на, може би, магнезиев оксид в въглищната пепел. Ние ще проведеме опити, които да докажат или отхвърлят тази наша теза по-нататък. Това най-общо са резултатите от първия етап. Предстои от тук нататък, ние вече сме и започнали, но предстои синтез на катализатори чрез модифицирането на зеолити, синтезирани от въглищна пепел, нанасене на активни метали и метални оксиди върху тях, с оглед тяхното използване в окислителни реакции, които също са свързани с опазване на околната среда, а именно окисление на въглероден оксид, окисление на летливи органични съединения. Резултатите са публикувани в две статии, представени на 6 международни конференции. Благодаря ви за вниманието.